Мъжът на 50 без страх разбира, че повечето път е извървян, че вече е в последната квартира на този свой живот не пиян. От виното на млади обещания, а трезвен и понякога суров, не бърка мимолетните желания, седничката, съдбовната любов. Мъжът на 50 е стара служба, изял си е войнишката чорба и вече опит чужд не му е нужен да разбере, че всичко е борба. Мъжът на 50 по-нараниме, обидата преглъща трудно той и не прежалва лесно чест и име, не прави често в пътя си завой. Недоверчив е към прибързаната слава, страни от амбициозния глупак. Той няма време вече да прощава, да се разделя и да почва пак. Мъжът на 50 е стара служба, изял си е войнишката чорба и вече опит чужд не му е нужен да разбере, че всичко е борба. Че хляб и свобода и идеали не се постигат с кротост и покой. Мъжът на 50 не чака жалост, а безпощадност от живота свой. А безпощадност от живота свой. А безпощадност от живота свой.